С акцент пътуването на децата. Сериозни притеснения, прощавайте, предизвика възможността за извеждане на деца без съгласие на техните родители след влизането на страната ни в Шенгенското пространство за свободно придвижване. Адвокати, занимаващи се със семейно право и случаи на пострадали от домашно насилие, апелират да се предприемат мерки, които да предотвратят извеждането на деца извън пределите на страната ни, не само от родители без съгласието на другия, но от напълно непознати хора. Цеца Алексова се зае с тази тема и сега ще ни разкаже повече. Цеци, здравей! Здравейте! За проблемите с извеждането на деца извън страната се заговори още в момента, в който стана ясно, че държавата ни ще се присъедини към Шенгенското пространство за свободно придвижване. Но сега за това какви са притесненията ще разговарям с адвокат Добромира Полименова, която се занимава и с семейства, с потерпевши от домашно насилие, въобще с правата на децата. Адвокат Полименова, има ли място за притеснения от новите условия за придвижване свободно с границите на Шенген по въздух? Лично аз съм притеснена и смятам, че родителите в България трябва да бъдат информирани и да, доколкото е възможно, да проявят едно повече внимание, така по-голямо внимание към своите деца, защото на практика след влизането ни в морското пространство, исках да кажа въздушно-капковия път, но както и да е, от този момент вече няма да има паспортен контрол в рамките на Шенгенското пространство. Тоест, всеки чужд човек може да изведе детето ви и няма кой да провери, че това не е родител и че този човек няма право да извежда детето от границата на Република България. Разбира се, това се отнася, той може да го извежда в рамките на Шенгенското пространство. Това не са само държавите, включени в Европейския съюз, но и тези, които са присъединени към Шенгенското пространство. Как да внимават обаче? Какво означава как да запасим децата си? Защото вие казвате не само примерно едно дете, което е спор на родителски права, на попечителство, това дете може да бъде изведено от случайни хора. Абсолютно случайни. Представете си как едно бебе, примерно, то няма как да сигнализира, че бива извеждано от страната от човек, който не познава, не е родител. Стига самото дете или там бебе да се държи, т.е. обичайно, преминавайки през летищата, няма кой да спре възрастния човек, който го води, да му провери документите, да бъде установено той има ли изобщо право да извежда това дете в чужбина. Така че за мен това е огромно притеснение като майка, като родител, като човек, който се от много години, от десетилетия се занимавам с проблемите на семействата, родителски права, домашно насилие и така нататък. И Как виждате разрешаването на проблема? Той тепърва ще започне да ескалира. Тепърва ще почне да ескалира, защото лично за мен така се създават условия и за отвличане на деца. Което си е престъпление. Абсолютно престъпление. Единственият вариант, който аз виждам, е България, която вече е в това шенгенско пространство, да предвиди изключение от това правило за някакъв период от време или по принцип. За да може, поне за някакъв такъв преходен период като минимум, а след това евентуално да се прецени има ли нужда от такава постоянна мярка. Всяка от държавите в Шенгенското пространство има право по своя преценка да въведе някакво специално правило. Както в случая, примерно, ние можем да въведем такова, за да възстановим контрола, граничния контрол при извеждане на деца в чужбина. И това може да бъде направено лесно, без особени затруднения, но е необходимо волята на парламента и на правителството. И това за мен е единствения работещ законен вариант.
Имате ли информация дали други страни, членки на Шенгенското пространство, имат въведени такива изключения? Специално по отношението на извеждането на деца в чужбина не мога да кажа, но има много случаи, в които различни държави от Шенгенското пространство се възползват от това свое право и въвеждат специални гранични правила. И това може да бъде направено и от България, ако ние преценим, че това отговаря на очакванията на българите. Така или иначе, все още няма прието такова изключение. Ако в момента ви потърси майка или баща, чието дете е изведено неправомерно от страната, без разрешението на другия родител, какви са вашите полезни стъпки? Общо взето трябва да се провери, да се направи каквото е възможно като проверка, дали наистина това дете е изведено от страната, но е много трудно на този етап това да бъде проверено по законен ред. И затова казвам, че доколкото е възможно, нали, родителите трябва да проявяват внимание към своите деца. И тук не говорим само за случаите, в които един от родителите извежда без съгласието и знанието на другия родител детето извън границата на България. Има и съдебни решения, съгласно които родителя, който упражнява родителски права, няма право да извежда детето в чужбина. Казвам в чужбина, имам предвид в Шенгенското пространство. Всъщност тези решения също няма кой да ги проверява на границата. Благодаря ви за този разговор. Един проблем, чието развитие вероятно ще започне така да ескалира през следващите месеци. Какво ще се случи обаче, само предстои времето да покаже. Благодарим ти. Определено този въпрос стои в фокуса и конкретно за темата Шенген. Да видим дали ще се предприемат някакви и конкретни действия от страна на властите за това да има повече информация и проверки, кой ще отговаря за тях и така нататък. Подозирам аз също, че тази тема ще намери своето развитие, и то много, много бързо и в близко време.